Здравейте, шкембета! Ще играем днес играта Лен Шутър, Бубой 2 на 2. Ние там в вихара си малко ще намалим звука. И започваме. Наскоро взех щит. Имам и яйцето. Пак ни пуска от витамините А, Б, С, Д, Е. Явно си мисли играта, че съм болен нещо. Съм понастинал, че все такива противници им пускат с витамини. Така, клана ние Шкембели и БГ, лидер ни е Цецо. Търсим други български играчи да се присъединят към нас. Места има все още. За приятна игра. Напана. Така, добре. Измъкнахме се. За добра игра и приятни моменти. Пак ли бе? Стига. Чакай малко. Успокой се. Единия противник се предаде. И другия. Много лесна победа за Шкембели и БГ. Това е добрия клан. Присъедини се към нас, абонирай за канала за още подобни битки. Чао за сега от мен.